Добър ден! Горещи новини от Гърция, Крит, остров Крит. Специален поздрав за Бойко Борисов. Бойко Борисов. Гръм да те удари Бойко Борисов. Защо не изкара от България? Защо не накара да станем роби в чужбина за едно парче кървав хляб? Защо ни затвори къщите, Господ да те убие, Бойко? Защо искаш да направиш ти лева на евро? Те скоро какво ще правят? Как ще се прехранват? Имат деца, имат училища. Не те ли страх от Господа да те убие, Господ да те удари, гръм да те удари, Бойко? Да ти сера на останките, Бойко. Защо искаш да сменеш ти лева? Толкова години с 100 лев. Страх нямаше да краде. Буклука му с буклук. Какви си мнението и ти за Бойко, ма? Да му сера мутрата, да ми иде хурищата, колко хурища е. 5 кораба хурища. Ще му ги слагам да се найде хубаво. Как нямаш малко жалост, Бойко, да ти сера на устата? Разпродаде цяла България. Къде са фабриките? Къде са хората? В чужбина избягаха за едно парче хляб. Гръм да те удари, да падне един голям гръм бомба в парламента ти, Бойко. Господ да те удари. Да те изгори огъня, Бойко. Защо не изкара от нашите къщи, Бойко, да ти сера на останките, да ти сера? На останките да ти сера, Бойко Борисов. Няма да сменяш лева. Лева си е български, нека да остане. Ти нас не изгуби от държавата. Изгуби всичките фабрики, изгуби работниците. Сега и останаха ти очите на левовете ли? Няма да сменяш лева да стане на евро. Не искаме евро. Нека да си остане България с лева. Да ти сера на останките, Бойко Борисов.